него. Той е бащата на професор Богдан Богданов. На времето той беше много така продуктивен писател. Написа българската литература в дати. От най-старо време, мисля, че даже има дата от 817 до някъде до 20 век. Та той казва, се обяви против малазийската теория. Но за мен тя е най-адекватна, защото се поддържа и с други факти. Значи, според един византийски историк, през 762 година 208 000 славяни от България, Северна България, от Черно море са се преселили на река Артан в провинция Витиния. А след това имаме едно сведение за 30 000 славяни, Лаос Периусиус, значи поверен народ, който е бил избран като гвардия на византийския император. Това са само мъжете. А значи, като сметнем, че всяка фамилия, нали, всяко семейство има 4-5 човека, може да си представите 3 по 5, пак са 150 000. И ето ви това са, освен това, 1935 година Христо Кодов публикува изследване за езика на малоазийските българи, където посочва, че говорите на българите от Мала Азия и родопите е един от най-близките говори до първоначалния кирило-методийски говор. Така че всичко това съвпада, освен това в житието пише изрично, че значи като се яви на молитва, Бог му яви писмената и нача писати евангелско беседу. Вчера забелязах, че започнал превежда евангелските думи. Това не е вярно. Беседа не означава думи. Беседа означава това, което ние също наричаме и сега беседа, което според мен е възможно да е именно такова тълкуване на Евангелие. Тълковно Евангелие. Моля? Тълковно Евангелие. Точно, тълковно Евангелие от самия Константин. Но, така или иначе, значи и нача писати евангелско беседа. И на друго място пише така. Те преди това двамата бяха превели псалтир, изборно Евангелие апостол и избрани църковни пестопени. Значи това са основни четири основните текста, богослужебни книги. Основните богослужебни, без които не може да почне богослужение. Които са преведени на един език. Е, този език не може да бъде църковно-славянски или да бъде не знам си какво. Сега имаме ли църковно-гръцки, имаме ли църковно-латински? Ма то не е, даже то трябва да е църковно-германски, примерно, да речем. Който... Има ли Маркс на какъв църковно-латински е писал дисертацията си? Защото славянски това е група от езици, то не е конкретен език. Дори не отговаря да е църковно-гръцки, защото това е един конкретен език. Докато славянски това е група от езици, то дори не е конкретен език. Даже ако говорим за... за тези езици, ще продължа пък и с последното ми, аз го дадох от лик на БТА, не знам, че ми допуснат. Значи, освен, че имаме най-различни хипотези, как да се нарича този първ език, първите преводи на Константин и Методи, това е теорията на Кулакуев-Малазийца. Верещагин написа, че има аксиома за всеки писател. Казва, всеки писател пише първо или на твой род. Чакай да заснемай това билежи, ти кура. Или на езика на народа, за когото е предназначен. Разбирате? Сега, давам пример с Григор Фърлик. 1860 година този охридчанин се явява в Атина с една поема Арматолос на гръцки език, на конкурс за поети на гръцки език. Печели първата награда, обаче когато да му я дават, го питат ти къв си, той каза българин. А, така си българин, бе? Еми, българин съм. Ами, хайде, ние ще изпратиме в Берлин или друго място да учиш. Не, казва нещо да уча. И се връща да продължава цикловната борба. Те не му дали самата награда.
Следващата година той пише втора поема Скендербей. Явява се 62 година на конкурс, но вече не я печели. Но откъси от неговата поема са публикувани в афинския печат. И една германка ги беше събрала, пък сега Кирил Топалов, той се занимаваше тия работи. И Пърличев по-късно пише едно писмо на Петко Рачев Славейков. Кой на Александър Мидев ме го даде да го преведа аз. И то започва така. Значи, до главния редактор на българския вестник Македония в Цариград. Мита в маси соти с графо грекисти вулгаросон. Не се очудвай, че ти пише на гръцки бидейки българин. Разбирате ли? Значи, ето ви примера, когато един писател пише на чужд език с цел да спечели първата награда, да стане известно неговото политическо майсто, защото те са го хвалили като втори Омер, много голям творец. А пък, ако щете и сега... Пише се едно да напише сега нещо на английски, за да може да ти публикуват примерно в Англия или Штатите. Значи, примерно Виктор Пасков си написа романите на френски, на немски. Ето ви пример. И значи аз давам аксиома, вече аксиома за езика на Йоан Екзер български и на Свети Кирил и Методи с следното аритметическо уравнение. Значи, 1996 година един чех, Вондрак, пише изследване за езика на Йоан Екзер български. И заключава така. Езика на Йоан Екзер е същия, какъвто е езика на преводите на кирил-методиевските текстове. Това е на страница 19. Следователно, езика на Йоан Екзер български е български, безспорно, защото никой не може да каже, че не е български. А езика на Йоан Екзер български е един и същи с езика на Кирил и Методий. Ерго, или следователно, езика на Кирил и Методий е български. Нали така? Може да се направи. А сега, те на какъв език са писали? Или са писали на собствения си майчин език, защото се говори, че майка и Мария е християнско име, значи била българка. Или пишат на езика за тези преселени славяни, които трябва да говорят на този език, за да разбират Божието слово, нали така? Тоест, значи, в манастира, в който те се намират, народа, който живее за тези хора, и те пишат за тях. Сега, значи и в двата случая това е българският славянски език, а не чешки, руски и така нататък. Нали това? Ето това е моето мнение, това съм го написал за БТА, па да видим, аз искам да го изнасям и на друго място, нали, но това е последното ми. И другото е аудиатор е Талтера Парс, т.е. да се чуе другата страна за чешка ли е, чешки ли са или български преводите на папа Григорий 20. Не само те. Има 13 молитви, преведени от латински, запазени в стари руски преписи, които ги смята за пак за чешки. И там има думата лакомство. Тя се среща в езика на Йоан Екзер български. И много други, даже има... Сега да ви казвам точно по памет. Има и пълни членове, нали? Така има и членуване на края на думата. Така. Значи, житието на Стои Бенедикт Нурсийски, аз казвам, чудото, мястото, манастирът, вместе том и така нататък. Значи, членната форма е уникална в български език и не е в чешки и в руски и сърби. Така че това са моите... Т.е. те доводите вече станаха прекалени. А не, всичко това нещо като го обедина, плюс това аз тези дни пак си... Значи Петю задължително трябва да издам една книга с тези... Значи ще бъде само Ватиканският палимсест. Или Ватиканският славянски палимсест. Но значи освен тези мои открития, аз работех в Църковно-исторически институт, там намерих в един ръкопис неизвестен препис от службата на Свети Кирил. И понеже до сега тя се приписваше или на Климент Охридски, или на неизвестен автор, там има акростих Сава Пя.
аз твърда, че това е автор.